Sell them on in. Крайната мощност внимание, сега ще изчакаме светването на светлините, малко назад ще трябва. Да. Само да ви кажа, този джип е с зимни гуми. Така се прави, разбира се. Момчето вътре пуши цигарка, забавлява се. 4,7 литра, поне така пише V8. Всички американски машини трябва с доста по-голям работен обем от 2 литра. И честно казано съм съгласен. Добре! Тесно преминаване, както ви казах. Техника, която рядко можем да видим.